на канал 3, 1:1, а на телефона е Венци Стефанов. Венци, чуваш ли ме? Чувам, да. Предполагам, че нито си гледал матча на твоя отбор вчера, нито знаеш какво е станало вчера във Варна. Ами, горе-долу мисля, че знам. Защо? Какво има? Какво? В по-гадна порнография твоя отбор не е участвал доста отдавна. Така ли? Да. Ай, браво бе, Сашо. Преди години имаше случаи по бандажи да излизате, сега бяхте направо бездолни гащи, с плюс са по 2 туби вазелин. Понеже казах за бандажите, Така. мога да ти кажа, че футболистите на Славия и привържениците Така. на Славия само отпред го правят това, не отзад. Да ти е ясно, господин Стюар. Само да- И Само- повече не искам да те чувам. разбрали? Само да ти кажа, не се... Защото ти не е на такова нещо. Ти си един долен демагог. От теб футбола страда и най-добре изобщо да не съществуваш като спортен журналист. Разбрали ме? Разбирам, само че това не изменя нещата. Най-голямото зло за футбол. На вашия шеф, понеже ял много агнешки главички, в момента в корема има повече мозък, отколко в главата на Сашо Диков. Кажи му на този помияр. За Славия забранявам и от до година ще спра да ви пускам на стадиона. Стига с този телефон, изключи го с тия дераски номера. За какво ми го включваш? Иска да чуе. Не ще да говоря с този дерас. Махни го, казах.